Така, здравейте потребители на YouTube. Сега ще започнем една серия от уроци. Вие можете сами да избирате за какво ще са уроците, като пишете в полето подолу за коментари. Така, първият ни урок не е поискан от никой зрител, тъй като сега започваме серията. Покажа нещо много лесно, как да сложим теми за Windows 7. Така, отиваме на нашия десктоп и с дясно копче отиваме на персонализация. Така, това в момента, който съм си го сложил, не е тема. И тук са ни нашите теми, които сме си изтеглили, тези от Windows. Така, как да вземем нови теми. Отиваме на Get More Teams, Online. Да изчакаме малко. Така. Ето го сайта, от който се изтеглят теми и тук вече вие си избирате някаква тема. След което натискате изтегляне и си теглите темата. Аз няма сега да тегля никаква тема. Така, след като се изтеглите, тя ще се намира ето тук. И ако искате да я зададете, само кликвате на нея. Ето има някои теми, в смисъл, които към тях си имат звуци и такива неща, както тази. И това беше всичко от мене. Не забравяйте да пишете за какво искате да е следващия урок в полето за коментари по-долу.